Знаеш ли, че брандът Хъв е създаден през 2002 от професионалният скейтбордист Кит Хъфнагъл? Нейгъл? Напишете в коментарите според вас как е по-правилно. Хъв всъщност не стартира като марка, а като малък квартален магазин. Там се продават редки маратонки, скейт продукти и стритуер, които трудно са се намирали по това време. Причината магазинът да стане толкова популярен е, че Кит вече е известен професионален скейтър. Докато пътува по състезания, вижда как хората започват да се интересуват не само от скейт, а и от обувки, дрехи и цялата култура около тях. Най-интересното е, че почти нямат маркетинг. Въпреки това, още в деня на откриването се образува опашка и почти цялата наличност е разпродадена за няколко часа. След това почват да правят собствени тениски и шапки с собственото си лого. Те се продават толкова добре, че постепенно Хъв спира да бъде просто магазин и се превръща в собствен бранд за дрехи. До няколко години Хъв вече има няколко магазина, а през 2007 официално стартира пълна колекция дрехи и се превръща в глобален стритуер бранд. Напиши долу в коментарите за какво друго искаш да говорим. Не забравяй да разгледаш цялата колекция на Хъв в магазините, както и на Контрабанда.bg. Чао!